Здравейте хора, аз съм Аксел Беги и днеска ще играем с моето геко Майнкрафт. Ето го. И не ни се сипнало, но пак намерихме много неща, пичове. Да. И така аз почвам. Аз чакам. И здравейте всички, аз съм от Геко и Не, къде днеска... влизам? И днеска ние ще играем Майнкрафт с Аксел БГ. Къде влизам? Чакай, че влезнах в някакъв сървър, бе. Не, бе, не искам в такъв сървър, бе, май. Имам двама приятели, един може да си ти. Прото е... Аз чувам. Аз влизам. И пичове, намерихме си броня за конете. Как? Хора, имаме Iron Bron за конете, имаме и много голд и лапис. Имаме голден ябълки. Печага сифнало се. Добре, чакай. Пака. Мам, гек Елате да видите. Вижте. Почти ни е щупена бронята, защото много са бихме, пичове. Да, имахме една мина. Копахме в мина, обаче не снимахме. Хора, една мина, само че не снимахме и не ни се е сипнало, се спалнахме там, където намерихме спалнера. Хора, сигурно се чудите къде са ми оръжите. В горния чест, разбира се, виж колко яки неща. Имаме голден ябълки. И хора, гледайте. Имаме Protection книга. Да, която е много важна. Ще използваме само за ендермани. Не, тя Protection книгата не е... Ей, това е моя аконт, пичове. Изглежда като някакъв крадец. Да, неговата е с кожена броня. На моят гейко бронята на коня е кожена, а моята айрон. При тежки случаи аз си слагам желязната. Ето го, хора моя. Чакайте на хората да видят, да изчакай, ела. Виж, Да видят хората, де. Аре. ето го моя. Ей, вижте моя, де. Аре! Ай, аз искам да го разходя. Аз съм зад тебе. Чакай, къде си, ето. Вижте каква силно крадец. Джит. Хора, тървахме се от магаритата, защото ни трябват. Те са много слаби. Не можем да им слагаме броня и бързо ще умрат. Да, пък те имат много живот. И можем да им слагаме броня. Да, хора, знаете ли как да скачате и така? Колко сърца има? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Как бе? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14 са моите също. Значи твоите са 12, а моите са 12. Чули? Аз сега ще събирам храна с коня. Стана много бързо с коня, брат. Да. Аз ще го вкарвам. Аз няма. Аз ще убивам животни сега с него. Хора, ще се разходим около селото. Сега, защото много наваксах. Сега ще ви покажа колко айрона събрахме. Хора, ние с Мондо Геко събрахме много айрон. Сега ще ви го покажа. Вече събрахме стак и нещо. Да, имаме енвил вече. Аз си оставях коня и тук пред къщата. Набързо сега ще ви покажа да не избяга. Ма той колко бързо бъде. Крипърчек. Аре, гръмна ли? Да. Ето, пичове. Чакайте. Коня ми, що си ми ударил коня, бе? Не исках. Хора, вижте, имаме един стак тук. Имаме един стак и 9 айрон. Ето хора, имаме една стак. Имаме една златна ябълка, още една айрон броня, 4 очи на паяк, едно злато, Protection книга, Емералд 30 лапис, 4 редстоун, часовник и компас. И тук нещата. Лък имаме. Моят инвентар е пълен, между другото. Хора, аз ще уча да ловя риба тук. Само ще се разходим малко около сервера. Така, хора, тук са ни чествайте, както знаете, трите печки
и двата крачинга, тук е леглата. На моят гейка от лапис леглото, а моето някакво бял там. Така че отидем горе. Аз съм на моето езерце. Тук, както знаете, там, как се каже, чест рума. Тук за така оръжия, кирки, дърва, руди. И тук не знам за какво беше. И тук е наваксах, не? А това там не е ли за дърво? Да, ето тук сложихме редстоун. Моя. Общо, тук нали чест рума е общо, бе. А, да. Само че аз го сложих. Да, ма още чест Това рума. е. Ох, че Така, не хора- хващам нищо. Хора също, тук, когато наваксаме много, когато намерим диаманти... Тихо бе. Когато намерим диаманти, ще наваксаме много за чест рума. Трябва ни 5 диаманта, за да си вземем за енчантинг. 3 Да, за бе, кирка, за да знаем. вземем обсидиан и 2 за енчантинг. Оп, хванах риба. Чук, че имаш кожа, нали? Да, имаш кожа. Имам Не, мега нямаш. кожа, да. Къде бе? Къде? Аз иска бих за и това. Ти имаш айрон броня. Да, само че тази ще ми е по-нормално. Да му е топличко. Агат отиваме на военно. По-военно. Да се бием. Сложиме и това бебче. Добре. Скелет! Скелет! Къде бе? Аз си хора... Гледай къде се скрил мазно. Гейчик! Гледай Добре къде се бе, скрил. ма аз правя сходови сервера, се виме бе. Така хора, забравих да ви кажа, че тук отдолу имаме тайни неща сега. Така, ай бе. Тук Аз торч, добих един удар. енвил и там някаква букучия. И тук Казан. и казан, тук по средата ще сложим енчантинг, когато имаме. Имам изненада, човек, имам Ето го. изненада. Ударих си коня. С меч. Имаме тук стъкла, всичко. Тук айрон блокче, за да отваряме къщата. Аз сега ще... Тук слагаме в честата букуците. Е, тук. Така. Куци, които Лаксио БГ ги смята за хубави. А хора, тук по тези неща са обсидианите. Когато има, тук по тези неща са обсидианите. Тук са честовете някакви тук. Масичката да съхраним. Тук. Аз ще убия това Тук са магаре ни, за кожа. тук са ни тиквите. И сега ще спра на пауза, защото имаме някаква работа тук. Сега ще спра на пауза. И чакайте за момент. Сега ще спра на пауза. Изчакайте. Така. И сложиха от моя лапис и Така хора, продължаваме. И сега ще се наспим, защото тук докато се свърша И работата... хора, продължаваме. Айде, мом, долягай да спиш, защото тук ти чакам цяла вечност. Колко толкова вършиш. Хора, на следващата сутрин ще ловим. Не, аз ще правя туалетна. Добре, е, пиш. Ще... О! Сори. Опа. Кома дърпаш? Абе, чухо е, тук правя важни работи. Ай, да спим. Идвай. Аре, идвай. Ма ти ме... Ай, спри, бе! Какво? Що ме държиш? Аре, влез. Държа месо. Стигай, че пръкали. Чакай. Ма ти си бил много лошо. Аре, бе, какво? Ма аз спя, бе, кой те е ударил? Гадняр. Ма аз спя, бе. Лъжец. Ма аз спях, бе, зомби те е ударил. Лъжец. Какво правиш, бе? Айде да спим. Ай, тихо, не ми говори, бе. Аре, бе, скелече. Ето те стрелят, кой ти казах. Аре, бе. Кой беше? Ти. Не бях аз, бе. Ето сега кой те удари. Ще му да спа.
Да. Ти ли ме удари тя? Не. Ето казах, че скелетите бутат. Ако без скелет, ще да се чуе и така както сега. Бил си. Какво стана? Крипър грън. Лък. Вземи си чупения лък. Да, чупен. Ми. Чао. Айде да Аз сега лягаме. се грижа за къщата ти. Айде да лягаме. Ай сега! Не бях аз! И още ме удреш. Има зомбита. Хора, аз искам да ловя. И аз. Аз си приготвя... Къде ми е въдицата? Аз си вземам мечагата и за всеки... Крипър! О, нещата ми! Сега ти оправи къщата. Добре, тук гледай колко малко се щупи. Давай малко гъмна. Ми да, малко е. Аз я запомних. Ма съм сигурен, че ти не си. Аре, бе, издрови ма! Какво направи? Издрови ма! Айде да направим нещо такова. Може всъщност. Имаме много айрон и не знаем какво да го правим. Можем да направим още и такива. Аре! Имаш ли едно дърво? Ето ти айрана. Thank you. On a bowling, quarterly going. Аз съм готов. Изчакай. Къде съм? Къде са ми нещата, бе? Взех ти за палката. Аре, бе! Там, за да убия крата, ето. Няма да ти дам вече нищо. Ето и За кофта. наказание. Ето и кофта. Ай, уе, тапак! Сутта, бе! Не съм тъп. Какво направих? Спалих се. Нищо не ми стана. Крипър! Ау! Леко съм да умра. И аз. Аз се прибирам. И аз. Мисля, че вече няма чудовища. Има. Направих така за врата. Можем. Айде. Лягаме! Бързо можем да лягаме! Бързо, да оправим нещата. Едно дърво ми трябва. Ще взема от теб. За къщата е. Оф. Врати ми трябват. Някак можеш ли да направиш? Ще взема една ябълка. Чакай, ще направя сам. Ей, това трябва да го правим вече. Ма съм дърва. Чакай, сега ще я направя. Ей, тук ти си. Чек, от тебе трябва да има и такива. Е такива тук. Чек. Е такива от тебе трябва. Няма. Крипър още един, който ще гръмне. Не гръмна! Бързо, примаме го! Трябва да извадя меча. Гръмва. Отне ми 30 сърца. Ще взема дърта и ще го правя. Аз имам врачи. Дай ми, аз ще ги насложа. Готово. Как ги насложа? Fucking me. Аз имам една идея, брат. Имам една идея. Няма да е Що така. я чупиш, бе? Ще видиш защо. И това ще Айде, бе, що? Ще видиш. Много е яка идеята. Дърво. Е, така да се Много отделим тъпо. така. Всъщност е яко. По-яки купчета ни трябват. Като ето тези. Ела. Като кои? Редстон блоки. Да. И... Ни трябват само 18.
Ма почакай. Не, човек, ще стане много гадно, виж. Аз си го представих. Остави, ще е яко. Ох, майко. И дори не сподели часовника. Ох, тя не ми се кара за един тъп часовник. Щом ти е тъп, дай ми го. Няма ли тук дам? Тогава ще взема. Според мен не ми вземай нищо. Ама, аре, бе, един часовник искам. За коте. Да, бе, че няма да мога да видиш после моите Ще го дам. А, Заклевам ти са. Майка ми и баща ми. не се заклеваш. Що? Що му така ще прави? Вземай редстон да дремне. Аз съм си богат. Какво да направим новите неща? Сега ще отидем Нещата на Аксел Бубо. Та-да! Помните дакаш. И хора ще намалят да ни шуми. Аз тям да убия. И пропусна конче. Дремне. Не ми трябва да се върна. Сложи кожата. И мечката. И пичовата трава. Хайде. Им да ловим. Аз знам къде е най-много. И само ти глава. О, сега не мисля за хора. Да. Днес часовника. Чекай, Мондо, айде да сторим нещо. Много. Не знам какво беше часовник. Аз се сетихме, че... Какво? Дай часовника да ти покажа. И ще го върна, ако не ти харесва. Ма да стори, не да го направим. Добре, ще построим, само че може ли часа? Ще ми го върнеш. Добре. Оставим да изчекам направо. Сега трябва да отида за мен. Чакай се. Хора, ще отида за дърва. Та човек намали малко, става гадно, когато на какво. Става гадно. Колко? И човек глеса. Не знам какво ще направим. Аз си взема дървето. Дървето. Не, аз купам за дървето. И човек гледай, ей тук той се движи. Ето сега е към средата. Да отидем на някъде и ще виж, че ще се местим, вместо да го държим в инвентарите си в честното време. Капът. И дърва. Ето, премести са. Премести са. Премести са. Добре. Ето така можем да го оставим. Гледай колко яко става. Чакай. Да, бе. Айде. Хора ще... Когато майка ми... Всяко една седмица ще сте обрудасим, че... Иначе... В другия ми епизод, в по-другия ми епизод или по-другия ми епизод ще покажа книгите на Майнкрафт и ще го разглеждам заедно. Това не работи. Заради редстоуна не работи. Голяма работа. Ми чупя го. Не чупи го, какво да правим? То може да е за украса. Добре. Ай сега тук. Хора, аз мисля да приключвам с клипа.
Иначе... Ами съм пак ли не налага? Ще направя, няма да влеза. Иди в стек 44 давета. Да. Сега се нахраним. Аз трябва да почна да спокойно. Нямам проблем. Човек имам проблем. Да. Знай какво. Нямам кол. Аз съм. Изгубих. Къде се изгубила? Къде я чуваш? Ти побирай се. Защото има гралтивици. Какво? Като има грантивици, какво? Бой, виж, той се мести и става, още малко и става нощ. Нощта е ето тук. Натам. Наляво. Надясно е слънце. Човек, ние тук сме почнали мина. Да, ма ние вече проверихме. Отдавна е направено. Не, у нас е закопана. И тая трябва да е закопана. Аз ще я закопая. Аз тук... Не я закопавам, аз съм вътре. Ще мълчам. Да, няма нищо. Ама не знаеш, че може да има. Намери. Но не мога да закопавам. О, какво ще правя? Какво да правим хора? Ако искаш да изхванем в момента. Чек, айде измислим нещо, аз стоим така. Какво? Чек, спри на пауза да помислим и ще бъдем да сме... Добре. Хора, ще спрем на пауза. Хора, измислих как да енчантна броня с енджин. И така. Вижте, тън. What? Не! Сега направиш... И какво ще направя? Това е само... Това само служи за енчантване. И сега ти ще го ползваш. Сега ще купувам по-ценните неща. Там по-спешно случайното. Сега ми трябва тук, сега ще го кръся някак. Аз се сижих за едно нещо, но нашия приятел тук няма да е съгласен. Ще го кръстя мъртната броня. Ма ти няма да си съгласен, затова... Чек, как да го кръстя, бе? Искам да ми направиш услуга. Каква? Изчакай само да напълня колко. Как да го кръстя? Наградникът на смъртта. Окей. На. Гра. Чек, то вънка е нощ. Ето таймерът показва На. правилно. На. О, ще ми трябва 2 XP. Ще ми стане 8 XP. 8 левел да има. Аз имам 6 XP, защото не би се Ще му отнеме 2 левела. О. За това. Това не е гадно. Не е тъпото. Това не е тъпо. Поне 1 левел. Ето, наградника на смъртта. Бронята ми е протекшън едно. Можеш. Не, Нашата лъжа! броня. Как нашата, бе? Как ще ползваме двамата? В този случай, например, отиваме да събием Сендерман, по-слабия на който я слагам. Аз не съм Всяка шанс на един да победи така. Ти си осведител. То си читаше полшани. Искам да го направиш майка. Прочети какво пише и искам да ми го измижиш. Чувай, просто съм го. Аре, измий ми ги! Какви са тези неща? Измий ми ги. Окей. Ма не така! Измам ги. Не самият така. Изми ги. Не самият така, че. Как самият? Е така, гледай. Изми. Станаха кафеви. Кафевите чорапи на Мондо!
Диги, на страница. Кажи перовете да ги погледнат Микей на страница. Заради ти, Кораги. що са на страница. Айде, бе. Той ги насрам. Айде, бе. Така. И айде да направим някакъв килим, бе. Що ги насрам? Аз нещо направих. Не съм. Ами да счупим таблата. Да, и какво да щупим? Аз се счупих. Аз ще се сложа отдолу. И аз. Стар Аксел беге. Готов съм. Аксел. Сел. Беге. Аз сега си направя и още един. Готово. Чакай, аз си направя и още един. Имам още една табелка. Я ще сложа. Татуировки. И хора, чухте ли новата песен на Павел Косанова? Ивент. Аз чупах прозореца. Гадняр! Що бе? Циганин! Ай бе, ей. Заради тебе аз трябва да ти оправя нещата. Ай бе, какво правиш? Остана! Махни това. Аз не махни това. Опа. Махни го е. Махни камъка. Ау. Махнах го. Ти сложи сега и това. Махни камъка. Махнах го! Не си го махнал. Кой се махнал, бе? А това кой ще го махне? Това не е моё. Свидетелите Не си на... махнал камъка. Ето защо да го махам? Махни го, аз ще сложа дърво да по-яко. Ай бе, не ме би. Там има камъни и трябва да си е така. Не трябва, аз чупах прозореца и ти сложи камък. Да, защото така трябва да е. Ай, чек, много си тъп. Аз не съм тъп. Да. Не съм. Няма рима. Няма. Рима, ударима. Окей. Толкова чипна! Абонатите му, абонирайте се за мен, вместо за него. Ти кой искаш? Нали каза да ти шибна? Мъде! Ай да спиме, вечере. Чакай с направо чисто е. Дори тук показа, че Чай е с вечере. Ето тук. Ей, виж, имам втори чест. Сериозно? Ето бе. Ето така. Наместен. Браво. Сложи килим. Сложи килим тук. Аз свърши ми вълната. Сложи... Ами... Ами... Пичагата сега ма би с глава. Айде съм тя нещо. Чек, гледай какво да направя? По 16. Бум. Опа. Чек, можеш ли да щупиш те това? Чекай, раните са готови. Ще си ги сложа в чест от това. Не, дай ми ги направо. О, добре. Айрените са в печката. Айрена е в печката и тук. Добре, ама аз си пече и стака. А кога да това направим? Аз да сега ще строим? правя едно друго. Ма кога да строим? Аз сега ще строя. Ко? Ще виж. Аз ще направя ферма наша. А, ферма е, то но... Ма ферма от животни ли? Ми да. Аз ще направя градина наша. Аз знам как да привличам крави и овци. Аз ще направя наша градина. Чули? Добре. Ма чуй позиция. фермата да е хубава. Да, гледай с какво я правя. Това може да се прескочи. Затова ще е по 2. Окей са. Тук да направих това. Нали знаеш, че съм билдър? Давай. Един път на билд батъл бях на познание на кое място. Първо. Пък един беше на трето и нещо не беше направил. Имахме да направим... 24. Имахме окей. да направим табела. Нещо направил той. Ко? Направо сложил табела и викал, че е готов. Чакай, да направя градината. Аз вече си... О! Бият ма! Зомби с броня и друго зомби. Ох, аз съм в къщата. Аз сега ще пия. Монстър беге. Идват. И аз ще...
Аз ще го бия. Чека, ще го бия. Айде, чек! Умря. Нищо не ми дай. Ама ти даде. Скелетон! И крипер! Крипер идва към тебе! По-скоро идва към мене! На малко съм! Назвил съм! Чай взема... Това. Аз ще взема меча и идвам. Аз умирам и ти си взимаш сам меч! И кога направя? Какъв ти уиджо е? Виж та! Идвам! Скрих се. Аз съм много Много ми помогна! Много ми помогна! Нищо не ми дай крипера, като го бих. Скелета! Има уич до мен. Ей го там. Аз ще го бя. Искаш двамата да му се втурнем. Ще ни дай полшанка. Която ще е за мен. Като ще е на двамата. За мен. Ти взе у нас книга. Ти виждаш ли ми името изобщо? Ти къде от... Ела. Къде си? Къде си? Аре, Вика, да ти навигам. Убили я, какво ти даде? Нищо, все е стрела. Тя ме хвърли полшанка, бе! Какво ти хвърли? Ще умра! Няма да умреш. Пойзана в... Няма да умреш. Аз съм сигурен, Дейса. Не умираш. Yes. Пойзана... Нищо не трябва да ме убива. Аз ще пазя. Чек, не трябваше да я убивам. Тя ни даде само една стрела. Виж, трябва да хапна. Чакай, не знаеш, че има и стрелци. Аз ще гледам периметъра. Стой. И ще ги пукам с кирка. Умре. Бързо трябва ми храна. Пойзана ошерила. Не, няма. Вече няма половин час и... Да, не знам. Бързо! Дай си ми храна! Шит! Какво е? Трябва ми храна. Почти ми е счупена броната. Лемен. Моята е щупена. Моята е щупена каската. Виж, къде е в другата ръка. Това е тъп. Яко е. Май не може да се държи друго. На мен ми се щупи каската. Ще взема твоята. Човек, искаш да си направим две отделни къщи и да си правим такива пранкове и такива неща, като на пакта. Две отделни къщи. Ние така си направихме наша. Да се засилим. На кой ще им вила? Можем да направим друг. Аз мога да си направя. Добре, айде си направим нови къщи. Аз знам, че не в селото. То вече е тъпо. Можем да вземем конете. Да. Добре, айде си направим нови къщи. Така да съберем всичко. Емералди, всичко. Добре. Емералди, медералди, взимаме си редстона. Аз си взимам его. Табелите не ни трябват. Ма къде ще съберем всичко това? Аз почвам. Къде ще го съберем? Нямаме. Да си оставим тук бокуците. Счупените кирки. Там. Не, аз няма се заселвам. И аз. Просто на мен трябва на храна. Ай, бързо. Аз ще направя два ангела, всъщност. Аз ще направя Аз имам вече резервни. Айде имаме отделни енвили. Що? Така. Не. Що е? Що ще заемат стаята, нали ни трябва такива букшелфове за енчантинга да го подсилват. Не, аз не направя, стай.
Ай тогава да сме в отделни къщи. Какво? Ами, да, тогава... Ма, тая къща... Ще е за тебе. Ще е за мене. Ти ми я даваш. Да, тя сега построих половината. Няма, че сега ще чупиш всичко иначе. Не. Само 2 от печките са мои. Добре. Ето това от килимите е за теб. Ами окей, хора, сега с мама Гейко ще се разделим. Знам как се казва името на това разделата. Ето така е своята блоката. Така. Ще се направим собствени градини. Да. И собствени ферми. Ма човек. Взимай си нещата. Може ли да сложа някои неща в буклуците? Че... Слагай. Буклуците ги няма. Отстой. Ма трябва сега да си вземам това пък. Кое е? Вземи го. Кирка. Моля да сложиш един чест отвънка да изсложа буклуците. Как ще бе? Чакай. Ме вземи си той. Чакай. Са. И Пичо, аз спра на пауза, докато се разделяме. Аз няма спирам. Чай сега. Ето дам 6. Къде ще го сложа? Обаче ти... Отвънка. Ето сега ще го сложа при теб. Къде си? Тук го сложи върху камъните. Ето. Чай сега. Така. Значи, тези не ми трябват. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Тези тухли не ми трябват. Това не ми трябва. Всъщност това ще го взема. Перата не ми трябват. Парата ще трябва да застарели. Да, знам. Аз мога да си направя. Ох, хора, аз ощям. Така. Те стабилки. Аз си махнах стъбълките. Кофата си я взема. Това и това ще го оставя тук. Това ще го оставя тук. Да взема нещата от честа. Човек на конете могат ли да се слагат честове? Не. Човек замисля леглото. Аз ще го взех. И печката и такива. Крафтинг, да. Взема. Така. Лапса. Златата ябълка да държи до страните. Това е жената. Какво друго с семената? Какво друго? Печката. Тази печка. Чакай, явно ще се разделяме. Се разделим, ако да правим. Аз съм наблизко, споко. Бомбон. Чакай да взема айрона. Човек не мога да взема дървата. Две печки. Така направим кирките. Перата не ми трябват. Аз имам скрили. Гъмпаудъра ще взема. Аз съм готов. Не знам се са тогава. Взимай си леглото. Нещата ме отдолу де. Моля да взема енвила. И това, и казана. Къде си го взимай? Ма енвила. Не имам ли аз? Какво? Нищо. Ти можеш да си направиш. Да, но ще ми изиска много айрон сега. Човек аз... За да стави 3 купчета. 9,27. Леглото не мога да се взема. Ох. Чай сега да се направи това. Аз ще почна да строя къщата направо.
Ама с... Ето. Аз вече имам енвил. Добре. Аз съм на близко споко. А леглото? Да, знам, аз сега си го взема. Служи го в честа. Честа че? Да. Ако ще правя с тя често. Аз си ги взема. Просто сега ще съм... Си го оформя и си... Гадно, че се разделяме, ако правим много частна къща. Да. Без аз съм до сега, бе, лай виж. Тута папа чакалака, шева факалака, Ти обиждаш Хеван. Как обиждаш Хеван, бе? Хеван факарака. Как Хеван, бе? Викам, че така. Гейка се направи. 2 крафтинга, 2 печки, Един крафтинг е мой. Що? Ма ти си единия крафтинг. А, да. Извинявай. Шакалака, Казана? Казана? Къде ме е казана? Новата къща. Къде ме е казана? Къде кажа къща от камъни? Къде ме е казана? Човек, аз видях в един клип, че едно прави къща от камъни. Аз я правя, защото сега нямам от какво. Ама аз я направя... От дървета! Отиди на лов за Пусти. дървета. Шакака, пауа, Ама палка, нали знаеш, че бака. кожените са мои, освен едно дете направи. Виж каква е къща. Супер. Айо, ако правиш. Оре! Аз искам да следа долу. Казана? Къде ми е? Шакака, Да не си ми взел казана? тук ми е бункера. Да не си ми взел Не казана? съм си вземал нищо. Рака. Аз мога да си направя мой. Аз си направя мой казан. Сега си направя казан. Казанче. То става нощ. Къде да сложа казана? Ще ги сложа Моя казан ще го критна. Как ще го критнеш? Ще го създам. Така това ми къщата. Човек мен на кефе и така. Ще сложа 2 врати, покрива, аз си го направя. Тя сега си направиш някакви неща. Ай, приятен дом от камъни. Убият ма. Кой ти би? Зомби, онова дет ме наби, човек спълнил се е същото. Зомби с кожена броня. Не ми даде нищо. Искаш да легаме? Сам да направя нещо. Чом паяк. Yes. Той при мен. Как го чувам? Да лягаме? Окей. Да. Аз легнах. Ще го чупиш. Да, знам. Човек. Айде, лягай, аз си ги взема нарочно. Много трудно заспиваш. Така, идвам да си взема нещата, брат. Окей. Деве, то съм това така. Ще направя букуци. Букуци? Ама мой... Направи това, бе. Да сложиш това. Кликни. И го служи. Готово. Букуци. Не се обръщай след това.
Готова, би, букуч. Да. Боже! Тук букуците, тук е казана. Що е казана е тук? Той е по-важен. Ето тук. Не ме. Аз не знам къде ми е къщата. Казана тук. Ти не знаеш къде ми е къщата. Ти сега ще ме проследиш. Не знам къде е къщата. Ако шрифна. Аз ще знам къде е къщата. Айде, не, Мария. Това ще я намеря. Добре, вярвам ти. Ай, вече имам казанче. Ще имам 2 кофи, бе. Едната ми е в мен. Старам. Ара? Че късно да си взема казана, не знам защо. А сега се направя нова водичка и кажа нещо и съм. Та казанче. И тук ще ми е енчантинга. И това се заради телефона, бе. Хората се заради телефона. И хора продължаваме. Ето настанихме се и тук ни е казанчето. Аз не съм спрял на пауза. Отиваме да си вземем честовете. Аз сега си налия вода. Включваме. Чакай тогава. Човек, аз имам 47 минути. Аз имам 32. А 33 тогава. Водичка. Ууу! Най-дълги епизод на Майнкрафт. Някой да ми лайкне поне клипа. Абе, Иване, Амондо. Да, вземи си ги. Благодаря. Подарявам ти ги. Окей. Изчакай, Чуй букуци само. човек някой за нея. Това е... Не знам кой. Ами хора, това ще е клипа за днес, за нови къде за тук. След това клипа, коментар, абонирайте за мен и чао.